Здравейте хора и добре дошли в Nascos Adventures. Днес ще ви покажа, както виждате в момента, някои снимки от най-успешния ми риболов за уклей. Като цяло в момента ги виждате, но това беше наистина най-успешният. Изключително са едри. Кълвяха с всяко мятане. Горе-долу за 3 часа се хванаха, като пуснах и още толкова. Сигурно като цяло ги приготвих и станаха супер. Ето, пускам ви сега едно видео, видите горе-долу пак на живо как изглеждат. Като цяло риболовът на уклея е доста лесен. Аз го ловях на директен телескоп с плувка 1 грам, кука 18 номер, повода ми беше около 30 см дълъг, той беше 0,10, а пък основното влакно беше 0,18. Телескопа беше 6 метров. Горе-долу на около 40-50 см от повърхността. Поднасях белия червей, като захранвах периодично с по една шепа малка от него. Това беше видеото, хора, от мен. Не забравяйте да се абонирате от мен. Чао!